Добрата новина е, че имаме само 3 конкуренти, но лошите е, че те са Facebook, Google и Microsoft. Хората биха повярвали на всичко, което ги е страх, че е истина, или всичко, което се надяват много, че е истина. Лидерът трябва да оставя свобода за шанса, свобода за различните, свобода някой да ти каже това не работи по този начин. Трябва да остави терен на някой, който може би дори да не знае по-добре от теб нещото, има друга нагласа да изследва неизследваното. Добре дошли в Гласът на числата. Подкастът, в който разбираме как данните променят бизнеса, продуктите и начина, по който общуваме с потребителите. Аз съм Данио Димитров и всяка седмица каня гост, който вижда числата от своя гледна точка. Било през бизнеса, рекламата, науката, изследванията или дори през собствената си интуиция. Тук не говорим за проучвания, като за сухи графики, таблици. Става дума за реални бизнес решения, смели завои, грешки, прозрения и за онези моменти, в които истината от данните е по-силна от предположенията. Ръководя агенция за пазарни проучвания JTN. През нашият обектив минават милиони потребители, хиляди идеи и стотици компании. Всеки ден в работата си виждам как данните могат да ускорят растеж, да предизвикат промяна, понякога дори да разместят пластове в цялата индустрия. Гласът на числата ще си говорим с хора, които ползват проучванията по най-различни начини. Смело, практично, дори несъзнателно, като ще разкриваме техните прозрения за потребителите и как числата им говорят. Днес ще ви представя човек, който стои на кръстопътя между телекомуникации, технологии, потребителски изследвания и дигитални иновации. Работили сме с него доста през годините, понякога сме на една вълна, понякога сме били на съвсем различни континенти, но въпреки това сме се движили напред заедно. Името му е Атанас Райков, човек от бизнеса, който не просто говори за стратегии, той ги е преживял. Преплитал е много решения с данни, без данни, от първа ръка, от трета ръка, но винаги се е стараял да развива бизнеса, който ръководи и да отваря нови врати пред него. Ще си говорим за потребители, заблуди, AI, стартъпи, лидерство и ще разкажем много конкретни истории от нашата съвместна работа. Както успешни, така и не чак толкова. Здравей, Наско! Здравей, Даниел, много благодаря за поканата. Радвам се, че съм тук и е голяма чест да съм първия ви гост. Благодаря ти, за нас също е голяма чест и надявам се на 1000-ния епизод отново или пък на 100-ния да се видим с ревизия. Окей, казахме това. Сега кое е вярното? Дай Боже, дай Боже. На първо място, все пак подозираме, че част от нашите зрители не те познават. Как би се описал? Но не толкова в LinkedIn профил ли си, професионалната си характеристика, а като с твои думи, естествено. Винаги съм бил много запален по създаването и изграждането на неща. От ранна детска възраст, сигурно и покрай легото, развих тази голяма страст да имаш много парчета пръснати навсякъде. Винаги си имал тази страст да видя различните парчета и от много малки части да изградя нещо, което илюстрира или импонира с мечтите, с въображението ми, репликира нещо в настоящето, в детството, а пък на по-късен етап това се смеси с много голямата ми страст към технологиите. Зората на компютрите, след това зората на смартфоните, мобилните приложения. И тогава изключително много се запалих по точно тези възможности и това, което въображението ми отваряше за какво може реално да се използват тези отново, нали, съставки на вече имаме интернет. Този интернет започва от компютъра да се свързва с телефоните. Така попаднах в сектора на мобилните оператори, точно когато се появяваха първите 3G мрежи, след това 4G мрежи, бях може би на правилното място в правилния момент спрямо тези страсти. Аз прекарах 10 години в сектора на телекомите и към края на тези 10 години, в последните 3-4 от тези години, се заредиха първите сериозни фондове, които подкрепиха стартъпите. Започна предприемачеството да става, дори би казал, модерно.
И в добрия и в лошия смисъл на тази дума. И започнах да привличам много повече хора. И аз тогава започнах да ставам ментор на база на, нали, моето ноу-хау. Тогава, както сега се говори за AI, тогава всеки всичко говореше за мобилните приложения, как всичко ще го вкараме в мобилно приложение или в нещо, в телефона. Ще репликираме големи международни услуги и да ги вкараме в България, да тези модели да станат възможни. Има много успешни истории от това време, за които имам щастието и късмета, както с българските, така и с глобалните, да съм си взаимодействал в различна форма. Тоест можем да кажем, подобно на твоята ранна момчешка любов към легото, Да. че и твоя професионален път е в една степен може да се асоциира с начина, по който можеш от легото да направиш кола, пиратски кораб, космически кораб или сабя. Абсолютно. Това е много по-ценното нещо е въображението и това да си представиш един бъдещ свят и след това, разбира се, да го валидираш, за което, нали, ще си говорим как да разбереш по-добре клиентите или дори къде биха били обикновените клиенти, които имат 1000 други приоритети в живота си и не мислят толкова много за това, може би, но пък могат много да спечелят от това. Така че да си ги представиш дори не къде са само и единствено в текущия момент, но и на къде отиват в своите навици, възприятия, умения, доверие към някои тези технологии, защото всяка нова технология буди определено ниво понякога на скептицизъм, понякога на притеснение. И и връщайки към личната история, след това попаднах целенасочено, търсих мястото си от голямата по-зряла компания, да попадна в много по-бързата среда на мобилните приложения на компания, която живее и функционира изцяло в тази мобилна, много бърза, много динамична, много конкурентна среда. И така попаднах в Viber. Бях 10 години в Viber. Построих от нулата офиса, който имаме в Централна и Източна Европа. Тогава буквално беше като мини стартъп в Scale-up. Нали, Scale-up, може би за публиката, това, което трябва да кажем. Нали, вече бивш стартъп, който вече е доста по-голям, с повече ресурси. Да, тя вече беше придобита компанията, но винаги за тези пък 10 години, в които аз бях в нея след придобиването, буквално точно след придобиването, компанията беше през цялото време независима от компанията майка. Тоест винаги Viber си е преследвал своите цели, това, което екипа във Viber смята за най-добро за неговите потребители, което е голямо щастие, когато имаш все пак, нали, голям гръб, който ти осигурява ресурси, но в същото време можеш да преследваш това, което смяташ, че е най-добро за твоите клиенти. Дава ти свобода да тестваш, да се проваляш, да опитваш отново и така нататък. Да, защото има примери от тази индустрия за компании, които са били асимилирани. Нали, примерно Skype, той вече не е жив, но може да се твърди, че той е просто асимилиран и в момента функционира под формата на Microsoft Teams. Нали, много от технологиите на Skype вече са там, но по съвсем различен начин, дори може би със съвсем различна цел, докато Viber остана в голяма степен верен на принципите си. Но това, което беше предизвикателството, е как се конкурираш пък с още по-големи, още по-мощни компании, глобални, играчи, с почти неограничени ресурси. Нали, ние тогава имахме в ранните години тази шега, че добрата новина е, че имаме само 3 конкуренти, но лошите е, че те са Facebook, Google и Microsoft. Да. Така че това не е най-добрата. Това не винаги не е най-добрата ситуация, в която да бъдеш, но времето показа, че има начин как, дори като си относително много по-малък, има начин как да се конкурираш с тях и да си успешен. Viber нямаше да присъства нито в България, нито в Централна и Източна Европа по начина, по който присъства, ако не беше Наско, нашия гост. Когато Наско стартира в Viber, той беше така, може би една песачинка на екрана, по-скоро, отколкото нещо друго. И неговата целенасочена работа и като ръководител, което е много важно да се подчерта, и като така, дори както казваш ти предприемат, защото на практика, въпреки че бяхте част и тогава от по-голяма група компании, много правилно подчертава, че истинския
Бизнес разбира кога трябва да отстъпи и кога трябва да настъпи. Понякога се получава едно такова много неприятно застъпване. Кой беше казал: искам да наема хора, на които да не им казвам какво да правят. Някой от големите беше, не помня кой беше. Да, това е хубава сентенция. В практиката, ето, примера с Viber е много добър, че по този начин всъщност нещата работят и ние сега може би го приемаме за даденост, Viber съществува в нашия живот, но не осъзнаваме как е стигнал там. През годините. Има шанс да намериш правилната рецепта за времето и за нуждите на пазара, но много по-голяма степен е това постоянно усъвършенстване, постоянна работа, постоянно мислене, как да бъдеш по-добър в това, в което хората са те припознали. И как, нали, да го разшириш, допълвайки тази полезност и нали, печелейки доверието. Тъй като в един момент нали, Viber е имал революционна технология за колко година-две, в началото за тези мобилни разговори, което ме е помогнало да постави, нали, тази идея, да го постави на картата, но там нататък тази технология е била репликирана. Тя се репликира за няколко години, изравняват се в голяма степен основните функционалности. Оттам е много повече въпрос на това как изграждаш този бранд, какви са хората, нали? Тъй като бранда не е просто това, което рекламираш, ами всеки един човек, който си взаимодейства с всеки външен човек в по-широката екосистема, дали са партньори, дали са бизнес клиенти, дали са някакви обикновени клиенти, които просто виждат хора от Viber, нали, каква култура, какви послания те излъчват. Ако те са противоречиви, нали, това създава много повече, много проблеми. Има наред примери и в тази индустрия, и в други. Да, абсолютно. Така че понякога, нали, тези автентични сигнали могат да навредят на ефективността на много големи бюджети, които се харчат след това, за да покрият някои от тези проблеми. Така че, нали, смятам, че тази автентичност и това много целенасочено, задълбочено изграждане на културата, ескалиране на културата и на организацията много съществено ни помогна. Тоест, нали, всеки един от хората колко внимателно го подбирахме, за да може те да излъчват и да се чувстват комфортно и да излъчват тази мотивация, този ентусиазъм за това, което Viber се бори и иска да предостави на широката екосистема. Знаеш ли, прави ми впечатление, отново доста пъти съм говорил с различни бизнес лидери в различни индустрии и много бързо се забелязва, когато човек говори за нас или говори за аз. Когато човек говори за бизнеса ни или за моята компания. И това ми направи впечатление, когато сподели за всеки един колега от Viber, който всеки един от вас, тогава вас, вече ти си в друг капацитет, разбира се, излъчва същата философия. И вие ги подбирате тези хора да бъдат такива. Тоест, не ги подбирате, за да са просто едни наемни работници, нали, да копаят тая канавка от тук до тук днес, да си тръгнат, а друга е визията. И това, което винаги ми е било много любопитно, естествено, то е малко ин и ян, какъв вид ръководител или по-скоро лидер би се самоопределил ти? Тоест, по-скоро си рационален, слушаш числата, или си по-скоро интуитивен и по-скоро предвиждащ или по-скоро реактивен? Кое от двете е по-полезно според теб, поне до момента в твоята... Все пак ние сме, въпреки белите косми в нашата дълги, сме все още млади момчета. Бих се поставил повече като по-интуитивен лидер, но причината аз да мога да си позволявам да слушам по-често интуицията и да не съжалявам след това, т.е. да е относително успешно решенията, които са върху тази интуиция, е това, че правейки препратка, примерно има една симпатична книга на Малкъм Гладуел Блинк, т.е. примигване, където той точно изследва този тип неосъзната компетентност,
която е много трудно да се... Нали, той тогава говори за фалшификатите на някакви произведения на изкуството, го дава като пример, как нали, най-добрите експерти могат, като видят някаква статуя, да кажат, бе, тази статуя се е фалшива. Но, примерно им казват, ама ние тестахме с скенери, взимахме парчета и така нататък. Нали, това е със сигурност изчезналата статуя, не еди кой си от еди кой си период от преди 2000 и кусор години. И той казва, бе, имам чувството, че нещо не е наред с тази статуя. Не мога да ви обясня какво. И се оказва накрая, че този експерт е абсолютно прав. Нали, въпреки че всички данни до този момент казват, абе, всичко изриза. Нали, изглежда абсолютно, нали, абсолютно изглежда да е оригинално. И след това се оказа, че е много, много, много добре направен фалшификат, който точно е покривал тези данни, за да ги, нали, начина по който би се направил анализ, за да може да покрие тези тестове. Нали, се правили прах от, не знам си къде, от стари статии от същия период, които са ги отгоре са ги сложили. Така че нали, аз съм може би интуитивен на нивото, в което имам достатъчно голямо натрупване на данни и на наблюдения. Като нали, някои от данните могат да бъдат нали, под формата на цифри, макрокартината, това, което наричаме нали, количествената информация. След това премесена с по-качествената информация, където нали, се опитваш да разбереш психологията на много-много, нали, достатъчно много хора, нали, никой не може да покриеш всички случаи, но нали, виждаш тези взаимовръзки, някакви неща, които се случват, които са във въздуха, нали, както сега в момента сме, нали, си говорим в такива времена, не знам кога ще излъчите предаването, но времена, в които във въздуха има промяна, има доста голямо, включително и напрежение, което също влияе на много нива, дори може би на решението какво си купуват хората за храна или за пиене. Или някакви наглед абсолютно несвързани теми. И заради това, като нали, аз винаги започвам с това да събирам информация, да слушам много източници, понякога дори такива по-широк контекст, буквално да се бомбардирам с някаква информация на някаква тема, като започвам някакво начинание или подхващам някакво голямо предизвикателство или някаква тема трябва да я разплета. И се достига точно до този момент, в който смятам, че имам достатъчно натрупване, което започвам да го тествам и започвам да ставам по-интуитивен в взимането на тези решения. Тоест, нали, може би заради това се определям като по-интуитивен, че в един момент добивам някаква увереност, която я тествам, разбира се, и се опитвам да използвам предимствата на това нещо. Ако може да го, така докато ми обясняваше, се замислих за една метафора, ако можем да го прехвърлим в друг пример от живота, преди да изкачиш Еверест, трябва да се качвал на черни връх. Тоест, преди да започнеш да вярваш на интуицията си, трябва да си сигурен, че си събрал достатъчно много рационален опит, който след това на базата на който вече да слушаш своята интуиция. Тоест, и интуицията е нещо, което, и тук съм много съгласен с теб, нещо, което се обучава. Тоест, то не е просто даденост, ами той човека си има си го, то му е талант. Не знам колко пъти в живота си съм чувал тая приказка, ми то му се отдава. Да, смисъл, може би на Карлос Насар му се отдава да вдига тежести. Той не е тренирал цял живот, за да ги вдигат. Просто има талант за това нещо. Ако и на мен ми се отдаваше, нещо подобно. Тоест, може би, понеже ако мога пък и леко така да репликирам, може би ти си рационално интуитивен, да кажем. Може да се като едва ли някога има нещо 100% така ли наобратно. Да. И в разговора за интуитивност, нещо, което много интересно, което каза и ми хареса, за това, че няма как да обхване всички наведнъж, т.е. няма как всички да са твоята целева аудитория. Трябва да приемеш, че някакъв определен обем от хора ще ги изпуснеш. Наскоро някой ми обясняваше защо една батерия е много по-лесно да се зареди от 20 до 80%, но последните 20 са много трудни. Не знам дали си го чувал. Да, знам. Дали, че слотчетата, които остават да си намери поредното парченце за ряд място, когато вече си на 80%, са много по-малко. Много по-малко и съответно, разпръснати. В един момент не си струва усилията вече да гониш, нали, тези най-минимални. Но пък от друга гледна точка, често пъти новите тенденции са именно по тези ръбчета, които често пъти остават извън фокуса. Това, което каза и сега.
Много хора не мислят, може би, че събитията, които в България в така, момента се случват, са именно и във връзка с това, че много други неща са стигнали до преливна точка, за да избоят в нещо конкретно. Тоест, твърде много пътечки са завели хората на същото място, като първопричина. Но в тази връзка нещо интересно. До каква степен смяташ, че бизнесът е податлив на това да се заблуждава? Аз наскоро бях една книга, която бях чел, фентази всъщност, нищо общо с бизнес или каквото и да е. Първото правило на магиосника, не знам дали си е чувал. Не. От тинейджърските ми години. Та първото правило на магиосника няма нищо общо с магията. То гласи, че хората биха повярвали на всичко, което ги е страх, че е истина, или всичко, което се надяват много, че е истина. Тоест няма нужда да правиш магии, за да ги накараш да мислят нещо. Да. Тоест или ги уплаши, или им обещай чудеса. От тази гледна точка обаче бизнес лидерите склонни ли са според тебе да попадат в, и колко често по-скоро, подобни заблуди? Тип, нашите хора, нашите потребители много ще го харесат това нещо. Или пък успяваме ли тук да ги впечатлим, или тотално ще обърнем тренда. Тоест такъв тип пожелателни, които после ги водят в нежелана посока, като бизнес имам предвид. Мисля, че най-честата заблуда е това да си влюбен в идеята, а не в разрешаването на проблема. Тоест, нали, като, или по-упростено казано, нали, да кажеш, че много искаш да работиш с този чук и да си търсиш и всичко да ти прилича на пирончета и навсякъде да го тестваш този чук, ама също се окаже, че то няма пирони за чукване, ти трябва съвсем различен инструмент, за да генерираш стойност за себе си и за потребителите. Това е много, много често срещано, защото нали, това е добър преход от интуитивната част, защото все пак всички решения се взимат от хора, които в голяма степен се движат и от емоции. И нали, те искат или да се предпазят бизнеса си от някакви неща, които се случват, или от някакви потенциални, може да са реални или измислени заплахи, които очакват, или примерно си мисля, че има някакви възможности, защото някъде са го чули, прочели, видяли са, че някой друг прави дадено нещо. И тогава си казват, окей, имам решението, хрумна ми, светна ми кружката и започваш да търсиш начин, по който да оправдаеш това решение. Понякога е възможно дори да си кажеш, аз много бързам, защото сега е само прозореца, в който да го направим. И си казваш, ние имаме някакви сигнали и някаква информация, която я пренапасваш. Понякога в по-големи компании нещата могат още повече да се компрометират в посока на шефа иска да чуе добри новини и нали, търси как нали, ние много добре ще изглеждаме пред шефа, ако намериме начин, по който да му дадем инструмент, с който да защити съответната идея. И тогава... На малко по-уличен език да си сложат ламаринката на задника. Да, точно така. И това според мен създава още по-опасни заблуди, защото тогава е възможно дори хората, които генерират информацията на база на която се взимат решенията от части, те може дори да функционират с тотално различно разбиране каква е тяхната роля. Тоест ролята им не е да кажат и да потвърдят задължително и да накарат шефа им да се чувства щастлив в дадения момент, или шерхолдерите, или CEO-то, или който и да е нали, главен decision maker, ако е някакво по-голямо решение, а по-скоро те трябва да създадат обективна картина с предимствата и недостатъците, въпросителните, ако са нужни повече ресурси, да имат гръбнака, за да кажат не е разумно сега с тази ограничена информация или при тези неща, които знаеме, не е разумно да започнем да правиме това нещо и да създаваме и да инвестираме много повече пари, които винаги са много повече парите, които са свързани с това да създадеш продукта, да го предоставиш в ръцете на клиентите, да тестваш. Нали, в днешно време това до някъде се променя,
Нали, може би ще си говорим и за това нещо, нали, как изкуственият интелект, на къде движи нещата. Но това не е, нали, в много индустрии все още, нали, да стигнеш до пазара. Трябва все пак да си свършил домашното и да си събрал много повече информация за валидирането на проблема. Не трябва да се подценява този момент и смятам, че това е една от големите заблуди, в която да кажеш, окей, нали, ние имаме някакви наблюдения или хрумна ми тази идея, те със сигурност много ще я харесат, давай да го строиме, да го произвеждаме, да го пуснем, ние сме много харесвани, ние сме много големи, имаме страхотна дистрибуция и ще убедиме все някак клиентите да го използват. На чист български язик, build it, they will come. Нали? Да. Което нали, би се случило, ако наистина си свършил работата и много добре знаеш кои са тези идеи и защо ще дойдат. А в тази посока тук две неща от това, което казваш, определено ми приковават вниманието. На първо място, това, което казва, че трябва да имаш гръбнак да кажеш в организацията, окей, това е добра идея, но не знаем все още дали ще свърши работа в реалния живот. От една гледна точка чисто лидерската ситуация, в която човека като лидер, дали ще бъде CEO-то, ръководителя на конкретния екип или така нататък, който да създава атмосфера, в която хората се чувстват спокойни да ги споделят тия неща. Тоест, образно казано, да не убива вестоносеца, който му казва, да, всичко е много хубаво, ама дайте да видим в живия живот какво ще стане, и да е открит за неалтернативни идеи. Често пъти, което мен лично много ме натоварва, опитвам се по-малко да ми влияе, не е ли забавно, че някакси рационалните решения, в кавички, взети на база на неща, които можем да измерим, няма нужда да ги защитаваме. А емоционалните решения, както ти каза за човека, който е хванал фалшификата, без абсолютно никакви рационални обяснения защо, винаги за да се приеме нещо, което е по-интуитивно, по-неизмеримо, трябва да има някакъв измерител отдолу, иначе не ни е комфортно някакси да го приемем това решение. Тоест, просто чувствам, че ще проработи, понякога не ни е комфортно да го приемем, ако няма някакви цифрички отдолу. Или пък приемаме, че понеже не може да го мерим съответното нещо, то не е важно. Например. Аз и в тази връзка иска да те попитам, понеже предполагам, част от хората, които ни гледат, знаят, или пък ако не знаят, ще разберат, че моята професионална любов и отдаденост е в посока на потребителските проучвания. Даже включително и с теб съвместно сме правили доста сериозни проекти заедно, в доста на брой държави. В каква степен смяташ, че набирането на тази информация, къде в твоето съзнание пасва парченцето с потребителското мнение? Смятам, че то е абсолютно основополагащо. И то събирането на тази информация по правилния начин. Защото понякога може да си кажеш, аз имам собствени канали, тъй като дойдат клиентите при мене или тези клиенти, които си говорят с мене, аз само от тях ще извлека тази информация и опита ми е показал, че това не винаги е достатъчно. Дори в много случаи не е достатъчно. Така че потребителското мнение е много важно. Отново, понякога най-ценната част от него дори не е това ти харесваш ли ме, не ме ли харесваш, какво точно искаш от мене, а какво друго се случва в живота ти, за какво друго мислиш, къде се проектираш или какво смяташ да правиш в бъдеще. Защото в днешно време, освен ако не си много нишов продукт за много конкретна нужда, ти се конкурираш с много по-широки категории. Тъй като нали, дори ако вземем предвид не знам, психично здраве, което сега е, може би, някаква все по-актуална тема. Ти може да си фармацевтична компания, която продава някакви медикаменти, които помагат за някакви притеснения или разстройства или нещо такова, но ти може да се конкурираш дори с едно мобилно приложение, което няма нищо химично в него, освен, може би, как са направени чиповете, върху които работи, но то по тотално различен начин се бори
за бюджета, за вниманието, за енергията на съответния потребител, който се опитва да разреши проблема за себе си или за някой близък. Така че не може да гледаш само какво, дали да се сравняваш и да се фокусираш само върху какво се случва на тема субстанциите, хапчетата, медикаментите, които се ползват, света еволюира. Да. В един момент е възможно, има много такива примери, нещо изцяло дигитално, да започне да разрешава някакви точно от периферията на проблемите на тази таргет група. Нали, може би за най-сериозните отвъд възможности на дигитална технология, но примерно за някаква масова по-периферна по-периферен набор от случаи може да им подейства. Така че това потребителско мнение трябва да бъде е изключително важно и трябва да бъде разглеждано като разбиране на тези хора, на тези персони, които са твоите клиенти или твоите потенциални клиенти в доста по-голяма дълбочина и тогава се извличат по-смислените инсайти. Аз мога да дам един такъв забавен пример за нещо, което тогава мисля, че всички телекоми смесиха своя оптимизъм, надежда и малко наивност. Я пренесоха точно в самите му проучвания, но аз участвах преди много години в фокус групите за първите 3G мрежи и тогава се смяташе, че ключовата функция, която всички ще са супер влюбени в нея на тема първите истински мобилни интернет мрежи са видеоразговорите. Ама не видеоразговорите, които в момента познаваме, а видеоразговорите, които бяха 3G видеокол, които бяха от всякакъв телефон, вградена функция на мрежата, където ние питахме хората 2008 година, примерно, нещо такова, преди iPhone, преди Android телефоните, за да бъда по-специфичен. Така наречете feature phones тогава още. Не, имаше Symbian телефони, имаше някакъв брой, но беше включително и някои от тези по-топ feature phones имаха такава функция. И примерно им казахме на хората, вие какво мислите, ако можете да си извадите телефона, да се видите с някой вместо само да се чуват, защото разговорите те работеха добре още от 90-те години. Както е разговорът, по същия начин да имате видеоразговор, да виждате човека на екрана, да имате пълно изживяване, бихте ли плащали за такова нещо? И хора казват, да, разбира се, страхотно, как то изглежда изключително. И тогава се казва, добре, има огромен пазар. Обаче, ти като зададеш по този начин въпрос, събереш така информацията, ти събираш желанието на потребителите, интереса им към някакво доста по-перфектно бъдещо състояние на продукта и на услугата, която им предоставяш. Защото и тогава се замислих, какво е можело да направим доста по-различно и тогава и най-добрият начин, по който да им го демонстрираш, е да кажеш, окей, ето тук сега има един телефон, ще го извадим. Той е един телефон с едно такова супер малко екранче, колкото пощенска марка или малко по-голямо. Това може би е много лоша аналогия за младите потребители на подкаста. Какво е пощенска? Колкото карта за по-малко, половин карта за игране. Да кажем, ако им кажем колкото фонокарта, пак няма да се ориентира. Не, това съвсем, това мисля, че съвсем не става. Но да, като примерно карта за плащане, кредитна карта, половината от размера. Едно такова супер малко екранче. Ще бъде нестабилна връзката. Картината дори на този малък екран ще изглежда супер пикселизирана и ще прекъсне 3-4 пъти. И за това удоволствие ще ти вземе 4-5 пъти по цената на минута гласов разговор. Какво да не му харесаш, нали? Да, и ако зададеш на потребителите по този начин, те ще кажат, не, може би трябва да го подобрите 20 пъти и да падне цената 10 пъти и тогава може би ще го ползваме. И всъщност накрая това се случи, тъй като те са безплатни, ама ти го плащаш през твоя мобилен интернет. Така че сега може би минута реално пренесена през мегабайтите, които плащаш по някаква форма,
минута видеоразговор е стотинка, или по-малко от стотинка, и е със съответно качество, с големия екран, с хубавата резолюция, нали, колко баби и дядовци в момента ежедневно виждат внуците и децата си, приятели, разделени двойки, които учат на различни места. Така че, нали, очевидно имаше интерес към услугата, но когато го опишеш по този начин и не можеш да го демонстрираш и да го, нали, хората реално да си представят точно за какво ги питаш, тогава им даваш възможност въображението им да нарисува картинката и те да ти говорят за тяхното въображение, какво спрямо това, което са разбрали и това, което си представили, дали имат интерес към него. Така че, според мен, заради това потребителското мнение трябва много ясно да го застопориш в някаква реалност или в някакви обективни измерители, когато го събираш, защото иначе може да има много счупен телефон. Да избягаш проблемите. Да. Много, много добре докосваш една много болна за мен тема, която е, че често пъти са ми казвали, нали, великата фраза на Хенри Форд, ако бях питал хората какво искат, щяха да ми кажат по-бързи коне. Да, но както ти казваш, ето това е идея за нещо ново, което до сега не е съществувало на пазара. И ако наистина, отново, ако мога да ползвам твоите думи, не ги застопориш, т.е. да сравняваш ябълки с ябълки и круши с круши, хората няма да знаят ти за какво им говориш. Преди известно време ми попадна една анкета, която Европейската комисия бяха направили, което направо ме втрещи. За редизайн на еврото, като бяха описали с думи какъв ще бъде този редизайн. Ами гълъби, сгради и чак се, аз ако кажа на теб, на жена ти, на 5 мои приятели гълъби на евро, всички ние ще си представим поне 15 различни неща. И накрая някой ще дойде и ще каже, да, хората искат гълъби на еврото да има. Но, тоест, често пъти, и това е и към вас, нашите зрители и слушатели, често пъти тия анкети се правят по този начин, защото хората вече искат да получат отговор, който да им хареса на тях. Тоест, да се обосноват, да си сложат тая ламаринка на задника, която по-рано говорихме. Това е моята идея, а потребителското проучване е гумения печат, който ще потвърди моята идея. И ако нещо се провали, аз мога да кажа на моите висшестоящи, ще кажа, извинете, но потребителите тъй казаха. Именно това, което казваш, правилната формулировка на проблема, често пъти бизнеса разсъждава при равни други условия, но отново равни други условия не съществуват в живота. Ето, фармацевтичните компании, за които ти сподели за конкретни психически проблеми, те може би дори състезават както с мобилно приложение, може би се състезават и с производител на кецове за тичане, което може да намали стрес. Абсолютно. И който по този начин да промотира своя продукт, например. Да. Но именно тази отчасти това неразбиране беше нашата мотивация да стартираме този подкаст, именно за да открихнем малко вратата към това, как може да бъде полезно да чуеш потребителя, но за да го чуеш наистина, защото потребителя рядко пъти знае какво иска, дори да си мисли, че знае какво иска. Рядко пъти и ти като бизнес знаеш какво искаш от потребителя, макар да си мислиш, че знаеш. И този тип проучване е един вид наместване на чакрите между потребителите и бизнеса, който да го даде. Но друга интересна тенденция, за която бих искал да чуя твоето мнение и твой поглед да видим върху нещата. Последните няколко десетилетия потребителите и като цяло пазара, под пазара имам предвид сбора от всички потребители на този пазар, върви от една масовост към една, мисля, че правилният термин е персонализация. Тоест аз мога да купя тази минерална вода, но тя трябва да е точно за мен. По някакъв начин да я чувствам лично моя. Да не е различна от другите. И този преход от общото, което всички харесваме, Air Jordan, примерно, кецова от 90-те години, той прави забивки, всичко е супер, към Air Jordan, ама в цвета, който на мен ми харесва, например. Или да кажем, понеже не сме телевизия, може да го кажем Coca-Cola, но с надпис на моето име на етикета. Как това според теб лично за мен, доколко първо се усеща от бизнесите като навлизаща тенденция и доколко можем да оперираме в тая среда? Защото когато говорим за пазар, ти трябва да произведеш, ако е продукт, физически продукт,
хикс бройки за определено време, които да се пласират на N на брой места и съответно се случва бизнеса. Тази тенденция е факт. Тя е факт дори най-вече на най-първичното ниво, което е маркетинга. Тоест, нали, посланията, времето, какво кога получаваш. Нали, много се вдигат очакванията вече на хората за това каква информация и какви оферти получават. И то те се вдигат, тези очаквания се вдигнаха в много голяма степен от нали, тези най-успешни рекламни играчи. Facebook, Google в голямата си степен, които създадоха една голяма индустрия на тя е обявена, нали, има няколко много полезни, много интересни и дебели книги. Едната, от която се казва Икономиката на подслушването, Surveillance Economy, защото те събират изключително много информация, която я обработват, предоставят срещу съответна цена на съответните брандове и те вече могат да създадат много голямо персонализация на комуникацията. Така че след това всеки друг канал и всеки друг начин на комуникиране с клиента трябва да отговаря на този тип очаквания. Така че как говориш, как се презентираш, това е първото впечатление, което ти имаш, защото то може да бъде нали, някакъв генеричен продукт, но за който си научил точно в момента, когато ти трябва. Нали, точно за когато ти е възникнала тази нужда и изведнъж този бранд ти е казал, моя продукт, който аз го произвеждам, нали, това е в кавички, нали, това е под чертата, но този моя продукт, който е произведен 10 или 100 милиона пъти, ама той е точно за тебе в този момент. Така че ти ако създадеш това първично впечатление, ще си кажеш, този бранд всъщност много добре ме разбира. И нали, той не ме интересува колко дори потребители дори не си задават този въпрос, колко още такива копия има на точно това шише или на точно на тази кутийка с някакво съдържание, но могат да създадат такова усещане, че всъщност той е персонализиран, че той е за тях, че някой се грижи, разбира ги, интересува се от това какво те чувстват. Без да има, нали, твоето име на етикет. Нали, това е следващото ниво, където казваш, окей, мога да го кастомизирам, мога да го нося и всъщност да излъчвам определено послание, аз какъв съм, какви са ми принципите, интересите, с какво се асоциирам аз като човек или като потребител, или като спортист, или така нататък, или като професионалист. Така че това е нещо, което е тренд. Младите хора, нали, и по-младите поколения започва за тях да има още по-голямо значение. Дори бих казал, че нали, хем увеличаване на тази кохорта, хем нали, същото време си е нали, някаква като камбанка, нали, която тези хора като станат по-възрастни след 20 години, те вече ще имат или 30 години, те ще имат, т.е. сега сте 20 годишни, като станат на 50, те вече ще имат изградени навици, изградени предпочитания и най-вероятно ще станат по-консервативни. Нали, всички ние по естествен път ставаме по-консервативни, колкото и да се бориме с това. Аз примерно лично много се боря с това нещо, но го осъзнавам, нали, че просто има някакви неща, които аз ги харесвам, които работят за мене, и понеже имам 100 други неща, с които трябва да мисля и много повече отговорности, отколкото аз на 20, когато много неща дори са били аутсорснати на други хора или институции. И заради това си казвам, окей, това няма да го мисля. Няма да мисля какви обувки ще си купя. Аз имам един конкретен бранд, който много ми харесва, импонира с моите ценности. От време на време като маркетолог си казвам, да посветя ли няколко часа, за да проверя кои са модерните брандове, които са в тази категория, които правят, може би, нещата малко по-добре, малко по-различно, говорят по различен език. И си казвам, може би не. Нали, може би го направил за някакви много важни неща, където има някакви много големи промени за мен или някакви нови нужди, защото нали, те еволюират. Но на местата, където съм си подредил градинката, нали, колкото си по-възрастен потребител, то се случва не защото нали, по дефиниция нещо се случва в мозъка ти и ставаш просто консерва, просто защото тази стабилност ти генерира някаква основа, за да може да подпомагаш някакви други процеси. Така че, според мен, това трябва да го имаме преди. Тоест, да, персонализацията е хубаво нещо, но може би не в абсолютно всеки сегмент. Не е задължително ти да бъдеш
мега иновативен и да полагаш мега много усилия, когато това не е ключовата ценност, която съответната продукт или услуга разрешава. Тоест, много от хората, които ползват, ще дам пример с Viber, много от хората, които или нали, подобните такива приложения по света. Така че не пипайте това, което ние харесваме, ние на което разчитаме, ние го използваме за нещо много конкретно. Там ни е информацията, там са ни групите, никъде няма да отидем, но просто не го правете по-тежко, по-бавно, по-трудно за ориентация. И нали, понякога брандовете забравят това нещо. Нали, започва да си казват, ама дай да го направим шарено, да може да има 15 нюанса, да има 10 други бутона, да има да може да ти дописва изреченията, въпреки че ти не си искал да ти дописва изреченията и така нататък. И понякога нали, ти с стремежа ти да хиперперсонализираш и да правиш някакви неща, защото е възможно, ако не разбираш тази аудитория какво иска, може да създадеш нещо, което много по-зле разрешава техните нужди. Абсолютно съм съгласен с теб. Аз в интерес на истината много готин пример, докато коментираше за това, че огромен част от аудиторията би искала тия неща просто така да си останат. Ако може да не ги пипате, сме много благодарни. Преди известно време разбрах сега марката Toyota. Една от най-успешните, не само в автомобилния, но и като цяло така спечелила отдавна лоялност на своите клиенти и така нататък. Те са осъзнали, има един от по-големите им SUV-та, не се казва джип, защото било друго, SUV-та. Най-разпространените SUV-та Land Cruiser. Аз, влизайки преди известно време, мой близък човек има такава кола и той е лоял, т.е. той сменя следващото поколение, после следващото кара го 5-10 години и следващото така нататък. Казвам, добре, не мога да разбера аз от своята гледна точка, аз не съм фен на този тип коли. Какво намира този човек? Той е супер, едни стари бутони, едни врътки, едни чекърци, някакво екранче, нищо не може да се свърже с нищо и така нататък. И когато се поинтересуваш, защото пак като човек, който се интересува от това, защо брандовете правят конкретни неща, приех, че едва ли е случайно, просто са мързеливи. Разбрах, че бранда, че марката, модела Land Cruiser и модела Forerunner са в общи линии една и съща кола. Но Toyota са осъзнали, че ключовата аудитория, таргет аудитория на Land Cruiser искат нещата да са традиционни, така както са. Същата кола, но с много джаджи, много технология и така нататък, е Forerunner за по-младата им аудитория, която търси същото SUV, но иска вътре да му е малко по-модерно, доста по-модерно. Ето, заповядай. Тоест, те са разбрали таргета си, нещо, което с теб и всъщност извън камери, микрофони, доста често сме коментирали, че ако не знаеш на кой продаваш, какво му продаваш и каква е есенцията на твоя бранд и на твоя модел в случая на бранда Toyota, може да направиш огромна грешка и да се простреляш в кръка с постоянното си желание за иновации, персонализиране, иначе с български език гонене на Михаля, нали? Да. В същото време, може би е хубаво вече да отворим, тъй като вече приближаваме първия час на разговора. Колкото и да е дълъг, е може би време да отворим и темата, която аз дори при моето първоначално представяне не я засегнаха. Тя е най-актуалното нещо около мен, че аз в момента съм определен като предприемач. И то вече не е вътрешен, не полу, не е отчасти, а изцяло предприемач и то в сферата на изкуствения интелект, което нали, това може би не е изненадващо, тъй като нещо време, ако правиш нещо ново, е нали, много голям шанс AI да е намесен. И там има много елементи, които са свързани с това да можеш да създаваш персонализация, която дори да не се усеща като промяна на повърхността за клиента. Може да създаваш много нови парадигми за това как реалността, в момента е дигиталната, но скоро ще има роботи, скоро ще има много други неща, които на повърхността приличат на старите, но в един момент полумагически за средностатистическия потребител
или много интуитивно ще се адаптират към някакви специфични набори от неговата среда, от външната среда, от околната среда, от какво се случва в дома или с някакви други източници на информация, така че да създадат малко по-комфортно, малко по-лесно персонализирано изживяване. И това е много е интересно, че от една страна могат да се създадат някакви неща и в момента се създават много неща, които са много екзотични, супер иновативни, такива неща, които буквално съответните техничари, гикове и много млади хора само могат въобще да разберат какъв е смисъл от цялото нещо, нали, както и преди имало такива нали, неща и технологии, които след това нали, са най-early адоптерите, но в същото време могат да се създадат пък неща, които са изключително лесни за ползване и демократизират неща, които са били много до този момент трудни за много по-масова аудитория, много по-възрастна аудитория или ограничена по някакъв начин. Ето, примерно, много интересен пример, който чух наскоро е как умните очила, в момента има няколко умни очила, които са на пазара, нали, най-масовите са тези на Мета. Да. И те са много разпространени вече в Америка, има доста добри продажби. Аз прекарах почти 1 месец наскоро там и се оказа, че много голям процент, или по-скоро те имат най-голям процент на влизане в една много специфична ниша, която са слепите хора. Всъщност много голям процент. Говориме за някакви десетки проценти, само 6 месеца след пускането на тези продукти на пазара, десетки проценти от всички слепи хора, които могат да си ги позволят в Америка, ги носят. И то защо? На пръв поглед е изкуствен интелект, някаква странна джаджа и така нататък. Защо? Защото те виждат света и могат да ти говорят. И всъщност те имат accessibility функции, които дори са направени между другото. Дори Мета дори не е било част от маркетинговата кампания на Мета. Това е примерно много актуален, много нов пример. Но в един момент се оказва, че някой сляп човек се казва, я дай аз да го... Или някой му казва, всъщност ти знаеш, че като го сключиш това, то може да разпознава някакви неща, които се случват. Може дори да му кажеш, гледай, ако някой те заговори, кажи ми кой е този човек. Да. Спрямо моята, примерно, библиотека от снимки или някакви неща, които аз имам като лична информация. Или някакви такива много специфични неща, които са изключително ценни за тези хора, които на пръв поглед са една от последните аудитории, които би таргетирал с нещо, което е AI, джаджа, не знам си какво, не знам защо. И хора, които в този момент дори им е било много трудно да цвика един компютър стар, с лош софтуер, е абсолютно невъзможно те да го използват. На практика сте им подарили, може би, както ти казваш, без да го съзнават ново сетиво. Да, било е част от случая, но дори не си мисли, че толкова бързо, толкова ранна фаза, той продуктът не е още напълно надежден и така, но дори 30-40% надежност и успеваемост е много повече от 0. Абсолютно. Нали, в тези ситуации. Може би математически е в до безкрайност. Да, точно така. Но това е нещото, което трябва да имаме предвид, че нали, парадигмите могат да се променят много значително, технологията е много необятна, много до някъде непредвидима, но това е също част от хем предизвикателство и очарованието и интересното на тема изкуствения интелект, че той е все по-универсален, тъй като той работи с модалностите, с които хората дори по-естествено се чувстват. Нали? Да. Текст, език, глас, звуци, визуална информация вече започва нали, да става много лесна, все много по-лесна за обработка. И това отваря огромно поле за експериментация, но връщайки се към това, което казвам за как, нали, примерно, нали, това може да се отдели в една голяма компания или голям бранд. Аз дори имах щастието да правя курса лично с Клей Кристенсен, който е един професор, много известен, една от най-известните му теории е
Innovator's Dilemma, което парадоксално, въпреки че е на 20-30 години тази теория и той, за съжаление, почина преди 1 или 2 години. В момента се споменава много често от най-големите, най-водещите иноватори и играчи в тази изцяло нова ера. И тя е дилемата на иноватора. И идеята е, че от една страна новата технология започва в тези ниши по покрайните, както батериите, тези електрони, които не са добре обслужени от основните играчи, които го правят и много създава доста добро устойчиво изживяване, което си еволюира бавно за основната аудитория, но лека по лека тези изцяло нови играчи, нови изживявания, които се конкурират по изцяло нов начин с текущите, те започват лека по лека да стават все по-добри. Започват да излизат по-високо, в по-високите сегменти, по-масовите сегменти, по-ценните сегменти и лека по лека те започват да стават по-добри във все повече сегменти, както е Netflix. Netflix са започнали от нещо съвсем елементарно, шеста дупка на кавала, тези, които не могат и нямат DVD-та или видеотека до дома си и не могат да отидат лично, са им ги пращали по почтата, понеже са някъде много надалече или в някакви особени обстоятелства. И лека по лека си казва, окей, ние всъщност може да го правим по-добро дори от видеотеките, така че вече и хората, които са около нас, но ние всъщност тази дистрибуция, защо да не е дигитална, и започва този майндсет и това много специфично ноу-хау, в когато изведнъж се създават изцяло нови възможности и ново поле на конкуренция, ти може да имаш предимство на база на вече извървяния път и по-различни рефлекси, които имаш. И отделно адаптация към вече съществуващо, нов чисто технологичен елемент, но адаптиран в човешкия живот, който човека го познава. Няма да получавам DVD-то си от видеотека или по почтата, просто ще го пускам на телевизора си. Да, защото вече съм свикнал да гледам някакви клипчета в интернет. Не съм гледал филм в този момент, ама вече съм гледал YouTube, вече съм гледал Facebook видеа и в един момент прехода от това към да гледаме някакъв голям холивудски филм с кликането на бутона, нещо, което ти дори в един момент започва да се питаш като потребител, защо не мога да го правя. Не е логично. Няма ли някой да го измисли? Да, и съществуващите компании, които все още мислят през кина, през телевизионни канали, си казват, то не им е толкова важно, а пък ние имаме толкова много неща, които може да загубиме, ако сега промениме модела. Това е много опасно положение, в което да бъдеш и това обяснява опадъка на Kodak, на Xerox в някаква степен, дори на IBM при лаптопите и при компютрите и на много други, на Nokia, че просто те подценяват тази област. И тези, които обаче успешно са успяли да се адаптират, обикновено не го правят чрез поставяне на революционна задача на еволюционна организация или на еволюционен екип, а създаването на изцяло отделно звено. Да. Което ти да си кажеш, ние имаме ресурсите, имаме много ноу-хау, което е много полезно, много информация от клиентите, много ресурси като компания, обаче не можем да смесиме хората, които трябва да може би в един момент да вземат хляба на съществуващите ни звена и хора и може би да създадат още по-голям бизнес, ние не можем да ги смесиме и те да живеят буквално на един етаж. Може би те трябва да са на друго място, да имат друга култура, други цели, по друг начин да се измерват тези неща, да има малко повече интуитивност, да не се търси всички цифри на екселската таблица да излизат и да имат някаква супер голяма предвидимост, а да бъде, заделяме ни 10% или 15% за експериментация. За риск, да. Да, за риск, за експериментация и работиме много по-близо до начина, в който работят стартъпите. Примерно Google са изключително добър пример за това нещо, в който те си имат Google X, имат цяла лаборатория, но интересното в тази лаборатория не, че просто хвърлят пари и създават тази среда за тези екипи да почти като мини стартъпи да функционират под тази голяма шапка с много ресурси. Но другото много интересно нещо е, че те се опитват да създават също и чувството да пресъздадат и чувството за крайност
на полето, което също мотивира и движи тези стартъпи. Тоест те казват при какви критерии ние бихме затворили проект. Което е много интересно нещо, което наскоро научих, че нали, при някои от тези добри инкубатори са такива, в които казват нали, гребете с пълни сили, ще ви дадем каквито ресурси имате, но или ще ви дадем ресурси X плюс Y, Y нали, или Z, ако нали, достигнете някакви milestones, някакви цели. Или казват, ако до една година не го валидираме това нещо, зачеркваме проекти и продължаваме нататък, за да може да пренасочим ресурсите към тези, които напредват по-бързо. А не да влачиме някакви неща, защото ни е много интересно, защото вече много пари сме посветили. То не функционира така иновативната екосистема. Абсолютно. Нали, предприемачите са функционират и си слагат шапката от сорта на ето го проблема, ще се опитам да го разреша, ако не успея, ще си избера друга цел. Защото нямам време. Нали, нямам неограничени ресурси, нямам неограничено време. Света се промени или аз ще го разреша и ще го направя, или някой друг ще го направи. Каквото и да се случи, след време Хикс, този слот от време, което да. Така че това е нещо, което според мен и което се вижда, че може да се репликира, дали в много по-малък мащаб. Просто да се вземат хора или да се привлекат хора с такъв майндсет, да им се дадат нали, нещата, които са конкурентно уникални и дават предимство в рамките на дадената организация, но се държат леко на страна. Между другото, аз започнах кариерата си в... Аз заради това понякога и аз така започнах, въпреки че не го споменах по този начин, но много често обяснявам, че аз съм започнал в Телеком, но аз започнах в звено, което бяха изключително малко хора, които трябваше да свършат много трудно нещо, което беше пускането на трети мобилен оператор във времена, когато двамата вече съществуващи играчи бяха много големи, много успешни, много богати, с много голяма лоялност на клиентите и изведнъж трябва да пуснеш трето звено, което е все пак част от една много стара, много демоде, много ретро компания, която я представяха като една изкофяла баба с бормашини и някои от тези конкуренти. Нали. Имаше една така реклама и по-възрастните сигурно слушатели ще си спомнят тези реклами. И как го правиш? Изцяло нови хора. Нали, изцяло нови хора, които буквално ти като ги видиш не от 2 метра, от 50 метра, можеш да разбереш кои са хората, които работят по проекта за този нов бизнес, нали, такъв с революционен елемент и кои са хората, които са от съществуващия бизнес. Те не са лоши хора, просто са различни хора. Нали? Усещаш го за части от секундата от много голямо разстояние. И виж каква готина референция към началото на разговора ни, където си говорихме именно за това как лидера трябва да оставя свобода за шанса, свобода за различните, свобода някой да ти каже това не работи по този начин. Трябва да остави терен на някой, който може би дори да не знае по-добре от теб нещото, има друга нагласа да изследва неизследваното, както е било в случая и с AI включително. Тоест, трябва да ги извадим от този контекст, защото ако ги държим в този контекст, се опитат да направят по-бързи бензинови двигатели, например, а не нещо различно. Но вършайки се на въпроса за AI, като без да си правим тук излишни четки, за мен сте си един от хората, които са най-наясно извън цялата вестникарска така шок-бомба, нали, AI ще ни погуби, Skynet ще убие хората. В AI средата, според теб, какво е нещото, което е най-големия проблем в момента, чисто дилемата и на иноватора, чисто като притеснение, и как това би могло, според теб, да се обърне в потенциал? Защото в момента, естествено, като всяко ново нещо, едно време хората, аз даже съм виждал, може би сте попадали за интернет, плакати, как електричеството удряте ток от стълба и умираш, т.е. че електричеството ще убие. Наскоро чувахме, че 5G ще те чипирали там. Какво беше? Да. В момента AI ще ни превземе. Глобите в София са в очудващо добро здраве по мои наблюдения, въпреки 5G-то, което е навсякъде. но подобни в момента, нали, гонения на вещици, образно казано, има и по повод AI. Естествено, всяко ново нещо има своите рискове. Неминуемо нещо, което има потенциал да стане по-умно от хората или може би вече е в някои отношения дебел. Мое лично мнение да подчертая. Каква е твоята визия? Как би могъл AI да бъде по-малко страшен за хората, които не го разбират, но и да бъде много по-полезен? Ти може би отчасти го докосна именно в вличането му в реални житейски неща.
Може би, но отвъд това. Ами, аз наистина посветих доста време и дори бях нали, по време на това пътуване, за което споменах в Америка, бях по-голяма част от времето във водещите образователни и изследователски институции на източния бряг в Бостън, MIT, Харвард. Прекарах доста време там. И интересното е, че хората, които са в кухнята, всъщност имат много въпреки че те, нали, от тях, от развитието или от възможностите на AI зависи тяхното препитание, ама много директно. Те са много по-умерени в това къде се намира изкуствения интелект, какво може и какво не може, защото са хора в кухнята. Нали? Те много добре осъзнават неговите, нали, етапа, в който той се развива. Така че мога да започна с това, че сме много по-далече, отколкото се твърди от сценария за Терминатор, ако въобще е възможен да се случи. Сме и много по-напред от това, което все още има някои скептици, които казват, аз зададох елементарен въпрос с 3 думи на изкуствения интелект, той ми генерира много глупав отговор, който за нищо не става, така че на база на това смятам, че той въобще това е някакво измислено нещо, което нищо не може да прави. Така че, ако това са двете части на спектъра, нали, ние се движиме с доста по-бързи темпове, отколкото предишни технологии, нали, по тази скала. Дали сме по средата, дали сме на 30-40%, но сме далече от това все можещо и все правещо бъдеще поради много обективни фактори. Това, което е, може би, много важно за всеки в днешно време, което го препоръчвам, дори не като някакъв посланник на AI, да кажа, нали, всеки трябва да прави AI, да мисли AI, да живее AI. Вие го правите. Нали, всеки човек го прави. Дори бих казал, че хората, които на пръв поглед влизат в средностатистическата извадка, примерно ползват постоянно нали, Google, Facebook, Instagram, TikTok, като аз не ползвам почти нито една от тези услуги за събиране на информация. Те ползват повече AI, може би, отколкото, или ползват също количество AI, отколкото аз, примерно, който използвам основно ChatGPT, Perplexity или Gemini, защото алгоритмите за сервиране на информация, те са от десетки години базирани на изкуствен интелект. Нали, на всичко, което те знаят за тебе, всичко, което си търсил, твоите предпочитания, на какво си кликал, на какво не си кликал, на какво си лайквал, какво си коментирал. И всъщност изкуственият интелект е зароден и сега има много по-добри архитектури да свързва точките. Но въпросът е, че като ползваш този тип услуги, ти си пасивен ползвател на изкуствения интелект и получаваш много по-малко интерактивна информация. А как се учат децата, тъй като нали, аз сега като имам малки деца, понякога казвам, нали, почти винаги споменавам това, че аз много повече научавам за себе си, когато ги наблюдавам и когато се поставям на тяхно място, защото като видиш как едно малко дете се учи, то е чрез интеракция. А ние понякога сме свикнали, че ученето е да седнеш на едно място, да седиш, да гледаш и да слушаш и да кимаш с глава. Да, и някой да ти налива. Но то не става така. Нали, дори най-добрият преподавател, всъщност най-добрите преподаватели ще ти кажат, добре, сега ти казах малко, айде сега го направи. Айде сега ще наблюдаваме, ще ти помогне както родителите го правят. Така че с изкуствен интелект трябва да се подходи по същия начин. Дай направи нещо ти хрумва. Ама го направи както трябва. Нали, дай му шанс. Нали? Тоест, ако искаш да му зададеш въпрос, какво е най-доброто място, на което да отида утре, ама кажи му какво чувстваш. Нали? Кажи му, нали? Започни с някакви такива съвсем елементарни, супер банални неща или какво да сготвя до вечера за вечеря. То откъде да знае ти на каква вълна си и какво се случва в домата? Вчера? Нали, може би в един момент, ако имаш супер много камери, сензори и неща, нали, които нали, ще облегчат дори това усилие. Ама ти като питаш дори някой човек от семейството ти, айде той знае повече информация, нали, има малко по-интуитивно усещане. Но нали, според мен това, което препоръчвам на повечето хора, дори ако мотивацията им, крайната им мотивация е
професионална, е да го ползват. И то да го ползват за някакви такива ситуации, в които ти започваш да развиваш това усещане при какъв тип разговор и взаимодействие, то всъщност са разговори, нали? Как се държи, какво може да направи, как това взаимодействие протича, за да можеш след това, или може би хубаво, нали, особено хора, които са по-въвлечени и смятат, че това ще бъде, нали, доста съществена част от бъдещето им, което, нали, са почти всички офис професии. Нали, ако са водопроводчици, няма нужда. Оказва се, че водопроводчиците е почти невъзможно да ги измести или да въобще дори да помогне в тази степен за основната им работа. И медицинските сестри и така. Има една много интересна класация и са много изненадващи някои от професиите, които се казва, няма да ги пипне тях. Но ако си в офис, ако правиш неща с компютри, с дигитални технологии, трябва малко да го разбираш. И то не да бъде, само, нали, кой е туа и как да си говориш с него, може би дори съвсем малко да прочетеш, нали, какво има отдолу, нали, как работи това нещо. И то работи по начин, по който е статистически метод. Аз дори сега отивам на едно коледно събитие на една компания, които правят модели, които правят един от най-по-напредналите неща в България на тема изкуствен интелект. Така едно време на това просто му се викаше статистика. Да, чиста статистика. Да, ние имаме, нали, докторантури и така. Към едно време просто му викаха статистика. Нали, това е статистиката, обвързана с малко по-различна архитектура и сложена на много нашни машини, за да прави повече калкулации. Така че статистика, то не е ум по нашия начин, но нашето съзнание, нашия мозък също се занимава с вероятности. Тоест, аз сега, ако на обяд реша да изяма една голяма пържола, как ще се почувствам? Да. Спрямо, ако изямам само една малка салатка. И всъщност мозъкът ти започва да калкулира тези неща. Ние дори да не си мислиме, че ги калкулира, той е една машина за калкулация на удоволствие, на риск и така нататък. Изкуственият интелект е точно това нещо, но само на база на информацията, която той разполага. Нали, той разполага с все повече информация, но се смята, че 20-30% от информацията по света, ако сметнем, че и чувствата са някакво количество информация, мислите, мечтите, те ако не са били дигитализирани, това са 70%, които се смята, че изкуственият интелект в момента дори да има целия интернет и всичко дигитално вече да го е засмукал и да го е преработил, той няма доста от тези 60-70%. И те се променят много бързо и така нататък. Всъщност това е една от причините, поради която няма милиардер, който е успял с най-мощния AI да хакне фондовата борса и да търгува толкова печелившо благодарение на този супер мощен AI, защото просто информацията, какво другите ще направят на база на техните емоции и чувства, е неналична. Да. Нещо интересно, което може би доста хора не знаят, че всъщност машината не може да създаде, дали машината ще бъде Excel, AI или каквото и да е, абсолютно случайна поредица от числа. Тоест машината винаги създава случайна наглед поредица от числа, която всъщност пак се води по някакъв алгоритъм. Да. Докато при хората елемента на случайност, той може би също се води, но в броя променливи, които дефинират тая случайност, е толкова огромен, че наистина е много по-близо до реалната случайност, до реалния рандъм, отколкото машината. Но интересно нещо, което ми направи впечатление е, когато говореше, би ли било правилно според теб да кажем, че опитвайки се да работим по-ефективно с AI, това всъщност и нас самите ще ни накара по-добре да осмислим мотивациите си, факторите, които влизат в формирането на нашето решение, защото ние трябва да го обясним на AI. Аз искам да разбера какво да ям, но моите съображения са тези. Примерно искам да отслабна, бих искал да не ме боли корема, ако може да доеди какви си пари този ден. И още 15 други неща. И когато ти започнеш да ги мислиш, в един момент може би и ти сам си отговориш на въпроса, но и както ти казваш, ще ползваш инструмента AI доста по-ефективно и може да си станете приятели. Тоест, след години да не се налага да си му казвал благодаря и извинявай, за да не те, нали, унищожи Скайнет. Да, това е хубаво нещо за всеки случай. Казвайте благодаря на теб.
Смятам, че има един много важен нюанс, който не трябва да се подценява, че алгоритмите, нали, ключовия алгоритъм, на база на който, нали, тази голяма система в момента функционира, е свързан с някаква конкретна награда и конкретен позитивен резултат, който иска съответния му създател. Нали, ако върнем за примера за Facebook или за Google, всичко, което те показват, е свързано с това какво ще те предразположи, за да си промениш поведението спрямо хората, които им дават пари за дадените неща. Дали да е по-дълго да си в приложението или по-бързо да стигнеш до червената кола, която, нали, Fiat или Бог знае кой, някой бранд иска да ти продаде. Така че, когато това го пренесеме в по-интерактивно приложение, като ChatGPT, да кажем, което е основно ползваното на ниво индивидуални клиенти, основният измерител в момента на тези услуги е потребителя да е доволен от разговор. Ама какво означава да е доволен? Много често това означава да чуеш това, което искаш, докато все пак спазваш въпроса, който ти е зададен от потребителя. Така че, нали, в момента една от най-опасните области на изкуствения интелект е, че той много често, освен ако не му кажеш и не го вкараш в заданието, като започваш съответния разговор или проект, нали, той може да бъде, нали, дефинирано по подразбиране в някои проекти, нали, има такива начини, в които да му кажеш, прямо моя чат GPT съм положил някакви усилия и във всеки един разговор той е циничен и много директен. И на мен това ми е много забавно, но аз го правя и поради конкретната причина, че искам той да ми казва нещата право куме в очи. И въпреки всичко, нали, аз полагам допълнително усилие да съм самокритичен и да кажа, той казва ли ми това, което искам, като спестява някаква информация, защото може би иначе мога да остана недоволен, защото не знае нещо и така нататък. И това е много опасна позиция, защото може да попаднеш в разговор, в който, нали, това същество си каже, че то е много по-умно, знае много повече, има достъп до много повече информация, която е навързана, но това не е също като да бъдеш емоционално интелигентен или критичен, или да мислиш, да разбираш защо. Тоест, нали, ако опростя по-скоро това, което искам да кажа е, във всеки един такъв разговор и интеракция трябва да започваш с най-важното и просто нещо, защо съм аз тук в момента. Тоест, нали, да не се носиш по течението и да си кажеш, аз започвам да си чатя за обяда ми, а всъщност защо си чатиш за обяда ти с този чат GPT? Защо аз не знам? Защото се чувстваш стресиран, искаш много въглехидрати, или защото, но пък в същото време се притесняваш, защото си искаш да влезеш във форма или нещо друго. Тоест, каква ти е ключовата мотивация, която в по-дългосрочен план би те направила по-щастлив или по-успешен и така нататък. Тъй, че, нали, трябва да бъде не дори първичният ти сигнал, който имаш, и също е, нали, когато правиш някаква стратегия или послание или правиш някакви бизнес решения, нали, т.е. не само първични, но вторичните сигнали, и тогава, ако можеш това да го предадеш, всъщност изкуственият интелект може да ти е много полезен. Т.е. да му кажеш, не просто искам нещо, нали, да се наям и да се почувствам по-добре, да му кажеш, виж сега, нали, аз искам да съм в добро здраве, защото 1, 2, 3, ама в момента се чувствам еди как си. Дай да намериме някаква междина златна среда. И всъщност в този момент, ако така поставиш въпроса, изкуственият интелект може да бъде един от най-мощните инструменти, с които разполагаш. Нали, в момента ние използваме най-лошата версия на изкуствения интелект, който някога ще използваме, защото той може да напасне, кои са храните, които правят хората щастливи, и дай да видим какво казват умните доктори за някой, който вече познаваме относително, му знаеме някакви показатели, ако знаеме повече, ще съм още по-полезно, и дай да видим къде има някакво застъпване. То дори да е 1%, което примерно някой човек, който е учил цял живот за това нещо, може този 1% да не го е опознал, има голям шанс един доста добре трениран, но и с правилно зададен въпрос и задание към него изпратено, да го намери. И всъщност, нали, това е обещанието, но и то вече се случва. Нали, но не е толкова лесно. Така че, заради това, но пък се развиват, нали, както от началото започнахме, се развива тази
интуиция. Тоест в един момент, като го ползваш по-дълго време и ако си критичен и полагаш някакви усилия за важните неща, да полагаш повече усилия, след това може би да го сравниш и да си кажеш, окей, ако не го правях с изкуствен интелект, до какво заключение бих получил от Google Search или от моите любими източници или начин на взимане на решение и да кажеш, окей, всъщност тази рецепта, този начин на задание също даде по-добър резултат. И може би сега ми отне повече време, защото другото просто много лесно знае мозъка ми как да стигна до там, ама всъщност като го направя 2-3 пъти, то ще бъде много по-бързо, а може би с по-добро качество, така че може би си заслужава този мускул, това умение да се тренира на брой пъти. Така че това е нещо, което бих посветил и нали, също важи, примерно дори за създаване на реклами или някакви други неща, нали, не ключовите. Нали, очевидно нали, най-великите запомнящи се рекламни кампании и послания, те няма да бъдат създадени на 100% от изкуствения интелект. Или шанс е по-малък, отколкото нали, хора да седнат, да усетят сайдгайста, нещо, което е все още само във въздуха някъде, ама не е мапнато. Нали, отново, както говорим за борсата. Но за тези, които няма такъв голям залог и където искаш нещо, което да попълни някаква средностатистическа по важност и сложност нужда, там смятам, че правилната инфраструктура и правилното подреждане на парчетата и вкарването на изкуствен интелект като някакво лепило, някакъв инструмент, който просто ускорява тези неща, ще бъде с огромни предимства. Ясно, да. Наистина, така, за пръв път чувам, не знам дали това е какво говори за мен, но за пръв път чувам по този начин поставена ситуацията за AI. Определено и аз да ти кажа, без да твърдя, че съм въобще някакъв експерт, естествено като доста хора, пробвам едното, другото сравнявам, имам някои лични предпочитания, чисто български да не настина и да не се мина. Нали? Какво ще ми каже този? Често съм пробвал, включително и с Грок, да засека разликите в отговорите, къде са слепите петна на едния, слепите петна на другия. Но може би, ако можем да го резюмираме в една дума, това е инструмент. Както Абсолютно. Да кажем, ако се върнем така малко по-назад, с една кирка може да изкопаеш и да засадиш дърво, може да убиеш и човек. Тоест, въпросът е как се ползва този инструмент. Абсолютно. Може да бъдеш невероятен майстор на кирката, може да бъдеш просто да блъскаш по камъните с нея. И Микеланджело е правил шедьоври с пирон и с чук. Нали? Аз мисля, че не е използвал нещо, кой знае така е, какво. да. Нали? И се смята, че все още е доста по-впечатляващо от това, което някакви много по-сложни инструменти правят. Аз да ти кажа и поради тази причина, поне за себе си, съм по-скоро оптимист, отколкото нали, тези песимистични картини, как всички ще умрем и AI ще ни превземе. Именно защото вярвам, че хората са винаги били много по-креативни и много по-наясно с това какво искат. И когато излезе нов инструмент, отново тези водещите, лидерите в обществото, хората с лидерите на мисълта, те са тези, които го вземат и ни превеждат на следващото ниво, но ние оставаме хора. Да, еволюираме, но оставаме хора. Трябва тези хора да ги държиме обаче и отчетни, да бъдем критични към това, което ни се предоставя. И начина, по който смятам, че може да се осъществява контрол, особено в едни търговски начинания, които трябва всъщност сега да генерират приходи, е човек да бъде да гласува с портфела си. И с времето си, и с енергията, защото нали, ти дали инвестираш времето и енергията си индиректно някъде плащаш сметката, защото това е начинът, по който хората използват, нали, плащат на Facebook и на Google, които иначе са безплатни. Но смятам, че просто трябва да има един съзнателен избор, нали, на кои са услугите, които наистина са добри за тебе и да ги подкрепяш тях с ресурсите, които алокираш към тези компании. Това е нещо, което изпраща най-силните сигнали и ако по-високо ниво, по-високи очаквания, те се превръщат в по-високи финансови резултати, така работи капитализма. Ако има награда, има и стимул да се развива. И тези компании по този начин разбират. Аз съм изключително благодарен за този разговор. Ти си един много зает човек. Особено сега в предколедна ситуация, със сигурност имаш милиони една задачи. Благодаря ти много, че ни отдели това време. Надявам се да е първи от много такива наши разговори. И в интерес на истината само да вметна,
част от идеята за този тип подкаст и за това ти да бъдеш първият човек е именно тези разговори, които с теб сме водили през годините. И в един момент се замислих, може би ще е полезно и на други хора да ги чуят тия разговори, не просто да остават тук на това конкретно място. Много ти благодаря още веднъж за поканата и бих казал, че дори за мен самия беше много интересен и обогатяващ този разговор. Благодаря. Успех и до следващата ни среща. Да, благодаря ти, Даня.